Флашвам пред тебе. Няма никакъв. И в апса няма. Смокват. Ботса. Набиват. Браво, ето това е. Ето Лео, брат, ще му еба майката. Обещавам. И мен ме дразни много с тази снимка, брат, с тази размазана мутра. Не го харесвам този сериал. Искате ли ви как гледате един филм? Пуснете си Мистирен скин, моля се. Обяснява се, брат, как педофилията се едно или как сексуалността му повлияе на децата, докато са били малки, брат. И единия си мисли, че е бил отвлечен от извънземни, защото тогава е било модерно, защото си губил очилата, докато се случва всичко и са го изследвали, пак другия става гей. Ама такъв дед бачка. Хъслър гей пише в описанието, че става. И той приключва бъди гей, като го прибият в една вана, докато го ибът с един шампон. И после вижда другия. И вижда другия и му казва, че са ги ибали като малки с треньора, че са ги викали и са му казвали да се събличат дрехите, защото било за играта. И така. Готине. Общо взето, що ми харесва. Пусти си го. Що това така разпиш добре нощта? Не, бе, брат. Не, бе.